младите. И това може беше един от най-трудните моменти. Трябваше да продължа, да възстановя всичко, да го направя още по-красиво. И от тогава, това се случи 2019 година, всяка година градината я удра градушка. За щастие не толкова силна, че да унищожи всичко и да провали сезона на градината. Тази година, за сега, предполагам, че ще се размина, не е падала градушка. Но пък се очертава много дълъг, много горещ и много сух период, който от друга страна е обвързан също с загуби при някои растения, защото те буквално изгарят на парещите лъчи на слънце. Правил ли си някакви планове, колко още ще го продължиш това? Понякога ми се искал да си напълна багажа в една раница и да отида някъде по света, просто да смена средата, да видя нещо различно да ми се случи. Някакво ново начало. Гледам, че живеем във време, в което това е много популярно, много хора просто оставят